Добър вечер, дами и господа. Вие сте с Бизнес БГ в обичайния час, но тази вечер бурните води на бизнеса ще се опитам да ви преведа аз, Николай Минков, заедно с моите събеседници. Започваме с последните прогнози на Финансовото министерство за парите на държавата през следващите 3 години. 3% по-нисък брутен вътрешен продукт показват разчетите на министър Ананиев, публикувани днес. Очакванията за второто полугодие са частично подобрение на икономическата активност в страната и забавяне на спада на потреблението на домакинствата. Прогнозните данни до 2023 сочат ръст от около 3% на година. Данните за заетостта. Тази година очакваният спад е с малко над 2,5% за следващите 3 години. Показателят ще се увеличава почти процент за 2021, 1,5% през 2022 и около 0,5% ръст през 2023 година, когато се очаква нивата на заетост да достигнат тези от преди COVID-кризата. Успоредно с очакваното възстановяване на икономиката се очаква през 2021 година и коефициентът на безработицата да възстанови нисходящия си тренд и в края на периода да се задържи около 4,5%. След отрицателната инфлация през първото полугодие, данните от лятото показват леко повишение на показателя, а очакването на годишна база е за ръст от 1,4%. Това се дължи на прогнозата за нарушения при търговията с вносни стоки и това да повлияе цените на основните хранителни продукти в страната. Отново ръст и то по-голям се очаква за инфлацията през следващите 3 години. Динамиката в цените за целия период се очаква основно при петрола, енергийните и хранителните продукти. В студиото вече е Любослав Костов, икономист от КНФСБ, с който ще говорим за параметрите на проектобюджета за следващата година. При това обаче да чуем накратко и съвета на управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева към правителството миналата неделя. Защо трябва да пазим квитанциите? Трябва да сме много отговорни за това как се използват парите на данъкоплатците. Ако имам един съвет към България, то е да имаме сериозни, стабилни, интересни планове за това как да използваме европейския ресурс. Господин Костов, добър вечер. Да започнем с основния въпрос. Макрорамката на бюджет 2021 и доволни ли сте синдикатите? Ами вижте, бюджета предстои да излезе днес. Сутринта Министерството на финансите обяви есенната макроекономическа прогноза и там, както казахте вие началото във вашия анонс, 3% се предвижда да е спадна икономиката към края на тази година. Според нас това е доста оптимистичен вариант. Разбира се, надяваме се министър Ананиев и експертите в Министерство на финансите да са прави, но според прогнозите и на Европейската централна банка, и на Европейската комисия, включително и на екипа на госпожа Кристалина Георгиева в Международния валутен фонд, там се говори за спад от над 7 до 9%, което в числа веднага го превеждам означава около 10 милиарда лева, по-малко брутен вътрешен продукт. Така че, ако мога да обобща това, което за нашето Министерство на финансите е реалистично, за Европейската комисия е по-скоро оптимистичен вариант. Разбира се, те са разработили и алтернативен сценарий в това, което днес предложиха и там пише, че наистина спада на БВП може да стигне до 7-7,5% при определено развитие на ситуацията. Но ако изхождаме от тяхната теза, то това означава, че през трето и четвърто тримесечие БВП трябва да нараства с понад 27 милиарда лева, което не виждам да се случва в момента, ако гледаме сайта на нашата национална статистика. Така че ние сме една идея по-резервирани относно този 3% спад, но в същото време сме на мнение, че не трябва да рубуваме на идеята за строга фискална консолидация веднага още през 2021 година, тъй като и госпожа Кристалина Георгиева и Световната банка преди една седмица го споменаха, че бързото връщане към балансираното бюджетно салдо не е решението на проблема. Те първа ни предстои да се борим с много посткризисни последици в икономически и в социален план. И ако държавата не е на мястото си посредством правителствените разходи и елементите на данъчната политика със съответните мултипликатори и ефекти върху реалния сектор, то аз не съм сигурен, че домакинствата и бизнеса имат капацитета да се справят сами. Когато нашата икономика беше в възходяща фаза, години наред, знаете, бюджетът беше консолидиран. Регистрирахме излишъци, беше по-скоро консервативен. В момента сме в криза, дълги години трупахме излишъци, в момента е време държавата да се намеси там, където е необходимо, със съответните разчети, икономически и всякакъв друг тип
основани на конкретните методологии. Казахте данъчната система. Това бе една от темите, която бе коментирана от Кристалина Георгиева. Тя направи една своеобразна препоръка към правителството, че може би е време за преминаване към прогресивна система. Вашия коментар? И вижте, няколко са страните в целия свят, които останаха с нашата система на облагане, и тези страни са от Източна Европа, които не се славят с особено икономическо развитие. Ако ще се ставаме западноевропейска държава и ще се сравняваме по доходи и икономическо развитие с Германия, Франция и страни на Запад, то ние трябва да имаме и като тяхната система на облагане, а именно прогресивна система с въвеждането на необлагаем минимум. Защото България е единствената страна в целия Европейски съюз, в която доходите на хората на минимална работна заплата се облагат. Нито една друга страна това нещо не съществува. Дали се нарича данъчен кредит, дали се нарича данъчно облекчение, дали се нарича необлагаем минимум. Няма никакво значение. Въпросът е, че всеки месец европейските граждани получават някакво данъчно облекчение върху най-низките доходи, говоря минималните заплати. А в България нетният размер на минималната заплата в момента е малко по-малко от 500 лева, което е обидно за граждани на Европейския съюз. Така че ние смятаме, че първата и най-важна стъпка в данъците е да се въведе необлагаем минимум. След това се отвори един широк обществен дебат, тъй като настоящото правителство 4 години казваше, че няма да променя данъците. Това беше залегнало и в управлението, в програмата за управление на правителството, и изведнъж това лято намалиха ДДС-то на ресторантите и заведенията. Но това беше продиктувано като антикризисна мярка заради ситуацията с COVID-19. Необлагаемия минимум не може ли да се разглежда като антикризисна мярка? Ние трябва да подпомогнем потреблението, особено на хората с ниски доходи. Знаете, че в България доходите са, как да го кажа, с лява асиметрия, или мнозинството от хората получават по-малко от средната работна заплата. Ако ги облекчим по линия на данъците, ще увеличим тяхното потребление, защото е ясно, че 99% от дохода на българина отива за потребление и една много малка част за спестяване. По този начин бихме могли и да намалим отрицателния ефект от рецесията, която, мисля, няма съмнение, всички вече знаем, че се намираме в условията на рецесия и трябва да разсъждаваме от гледна точка на така наречената експанзивна фискална политика. Това означава точно това, което аз ви казвам в момента. И всички учебници по икономика и всички теории го препоръчват, така че моя апел към правителството е не да се акцентира върху това колко заеми са изтеглени, не да се акцентира върху това какъв ще бъде спада, а да се насочат тези пари, които ние така ли не че ги имаме, било то по линия на европейските фондове, било то по линия на нисколихвени заеми, да се насочат към правилните политики с съответните мултипликатори. Ако тези 5 милиарда се насочат и донесат след 5 години 10 милиарда добавена стойност, ами то инвестицията е оправдана. Да, по принцип това е винаги теорията на икономистите, че заемите трябва да водят до някакъв растеж. Но преди да се гмурнем към основната тема, която касае вас, синдикатите, именно работна заплата и пенсии, нека да чуем какво каза социалният министър Деница Сачева пред Българската национална телевизия точно по тази тема. Тези, които ще получат минималната пенсия, те са 1 милион и 12 хиляди души. Тези, за които говорим за ваучерите, са около 390 хиляди. Това са хората, които живеят под линията на бедност и които очевидно имат по-нисък осигурителен принос към системата. За тях ние осигуряваме социално подпомагане. А останалите са тези, които получават пенсии от 369 лева до 1200 към този момент, но тавана ще стане 1440, това ще засегне около 52 хиляди лица. А за тези пенсионери, които ще останат с 300.01 лева до 369 лева, това са 390 хиляди души, за тях предвиждаме, тъй като те са под линията на бедност, предвиждаме в допълнение към усъвременяването от швейцарското правило да получат еднократно ваучери на стойност 120 лева за храна. Според синдикатите, заложените увеличение на пенсиите и заплатите в бюджет 2021 достатъчни ли са? Ще го кажа така. Тези ваучери едва ли всички хора могат да се възползват от тях, живеейки на село и трябвайки да търсят обект, където, търговски обект, където да може да ги изразходват тези ваучери. Според нас по-правилната стратегия тук е да хората, които получават пенсия под линията на бедност, тяхния ръст да бъде малко по-голям от 10% или два пъти швейцарското правило, всички над 369 лева, ръста да бъде 5%. По този начин считаме, че е по-справедливо, ще се постигне едно по-справедливо съотношение. И в крайна сметка България може би единствената страна, ако не в Европа, може би в развития свят, в която освен категория работещ беден, има и категория беден пенсионер. Няма такова нещо на Запад. Нека с това да завършим. Господин Костов, благодаря ви за този разговор. Продължаваме с друга тема, също свързана с инвестиции и икономика. Австрийска компания у нас проучва терени в община Хасково, на които да бъде изграден огромен фотоволтаичен парк.
Инвестиционното намерение от страна на българско дружество, което е собственост на австрийците. В момента най-голямата соларна централа у нас се намира край първомайското село Караджалово. Официално от септември тя е част от портфолиото на същата австрийска компания. Европейските институции вече налагат нова политика за използване на възобновяеми източници все по-активно във всички региони на Европа. Целта е до 2032 година 32% от използваната енергия Евросъюза да е от възстановяеми енергийни източници. Още по темата вижте в репортажа. Настроенията са малко противоречиви. Както винаги има за, има и против. Първоначално хората посрещнаха не много добре инвеститорите, заради това, че не са наясно какво точно представлява самата фотоволтична централа. Терените, които вече проучва бъдещия инвеститор, от години пустеят. Около 100 декара се ползват официално като пасища. В района има две големи животновъдни ферми, много пчелари. Ловната дружинка на село Книжовник също се опасява, че ще бъдат засегнати ловните им полета. Страховете на местните са свързани и с повишаване нивото на замърсяване и евентуалното използване на пестициди при обработката на тревните площи. Ние сме против по принцип. Защо? Ами чували сме, че си температурата се дигне. Аз съм и рибар, не мога да се кача нагоре да на риба. Има над 500 пчелни семейства. Това всичкото като популация е застрашено от намаляване, да не кажа унищожение на естествената паша, която в момента се ползва. Доста от дивеча ще бъде засегнат, според мен. Няма как да вземат 4000 декара от ловната територия и пасищата на Книжовник и да има как да накомпенсират. В края на август Общинският съвет на Хасково дава предварително съгласие да бъде направено проучване на повече от 4000 декара край село Книжовник от страна на фирмата Enery BG1 за изграждане на фотоволтаичен парк. Ако при мен бяха дошли инвеститори, които да искат да изграждат някое производство, което да е опасно за здравето под какъвто и да е вид, не бих се съгласил. Съгласих се, защото това е инвестиция, която е изключително чиста, екологична инвестиция. Инвестиция, която може да се съобрази и с пчеларите, и с всички, които отглеждат пасищни животни. Инвеститорите вече се провели няколко срещи с местната общност. Предлагат и конкретни решения. На този етап не е ясно на каква територия ще бъде разположен паркът. Тук говорим при оптимални условия за инвестиция от порядъка на 4 до 500 милиона лева. И разбира се, ние не само сме задължени, ние искаме да разберем какви са нуждите на местните хора. Ние искаме да въведем една иновативна методика, която се ползва много в Централна, Северна, Западна Европа. На терена, вместо да се харчат пари за косене на тревата, да бъдат вкарани дребни животни, като овце, кози, които всъщност да донесат допълнителен приход на животновъдите. Инвеститорът гарантира, че на терените няма да се ползват пестициди за обработка на тревните площи и дава за пример соларния парк в първомайското село Караджалово, част от който е изграден върху територии в Натура 2000. Тук в парка мога да се похвалим, че вирее едно от редките и защитени растения, блатното кокиче. Самите огради на места са повдигнати за свободно преминаване на животни. В парка могат да се видят лисици, зайци, най-различни птици. Няколко години бяхме наблюдавани от зелени Балкани. И в крайна сметка се установи, че по никакъв начин нашия парк не застрашава природата. Според инвеститорите от Enery BG1, страната ни може да се възползва от отличните условия, които имаме като географско разположение и топография, и в бъдеще да се превърне в сериозен износител на електроенергия за европейския пазар. Зелената сделка за България трябва да бъде много нов и евтин ток от възобновяеми източници, който да захранва индустриални компании, желаещи да преместят обратно производството си в Европа. Заради развитието на технологиите, изграждането на едно подобно съоръжение днес струва в пъти по-малко, отколкото преди 10 години. А цената на 1 мегаватт час енергия би струвала около 100 лева. При директно свързване с потребителите биха отпаднали и всички допълнителни такси.
И сега за други инвестиции, отново в имоти, на този път през погледа на консултанти. Свободните бизнес площи в столицата се увеличават. Това показва проучване на консултантската компания MBL, специализирана в областта на бизнес имотите. На базата на данните за третото тримесечие, прогнозите са за намаляване на наемите, но намаляване и на наетите пространства. Обемът на свободните офиси площи се увеличава и вече е близо 11%. Очакванията са тенденцията да продължи. MBL прогнозира, че до края на годината новонаетите площи за 2020 година ще бъдат под 60% от обема през 2019, с което търсенето ще отбележи най-слабия си резултат от финансовата криза насам. Над 2 милиона и 200 хиляди квадратни метра обемът на съществуващите модерни офис сгради в София, а площите в строеж са близо 400 хиляди квадратни метра. Само за 16% обаче от тях има сключени предварителни договори за отдаване под наем. Към момента свободните офис площи, включително в сгради в строеж, надхвърля 560 хиляди квадратни метра, а прогнозите на MBL за следващата година са за намаляване на наемите, увеличаване на свободните площи. Данните са от проучване на консултантската компания. Ето и част от коментара на Николай Неов, директор на отдел офис площи в консултантска компания MBL. Данните показват, че свободните офис имоти в София се увеличават. Това на COVID-кризата ли се дължи, на дистанционната работа или на нова организация на работата по принцип? Това се дължи, може би, и на двете неща. Нали, първо, COVID повлия доста чувствително на начина, по който компаниите извършват своята дейност, нали, що се касае до компании, които ползват офис площи. И неминуемо компаниите започнаха да преосмислят начина, по който извършват своята дейност. И това, което наблюдаваме, е, че има една такава тенденция за преосмисляне, за редизайн на офис площите, за намаляване на работните пространства. И реално за тази година очакваме този спад да е с размери, които не сме виждали досега от финансовата криза, която беше преди 10 години. Именно обемът на новонаети площи ще бъде нещо от порядъка на не повече от 60-70 хиляди квадратни метра за тази година. Нали, това се поставено с 110 хиляди квадратни метра за миналата година и по 140-150 хиляди квадратни метра за предходните две години. Нали, това са цифри, които сами говорят за себе си. Отделно се наблюдава и едно засилено строителство, нали, което така по инерция върви от последните няколко години. И допълнително допринася, нали, за тези увеличаващи се обеми. И тук е въпросът на къде вървят цените на наемите и на къде вървят цените на бизнес имотите. Наемите и цените те вървят в общи линии ръка за ръка. Защото икономическата логика е такава, че когато един инвеститор дойде, той не идва да купи тухлите и бетона на една сграда, той идва да купи договорите за наем. И когато наемните нива са по-ниски, съответно и крайната цена и цената на квадратен метър е по-ниска. Много малко наемодатели така са афиширали нали, по-ниски нива от, нали, съвсем официално от нивата, които предлагаха в началото на годината. Повечето все още, така, ако мога да кажа, продължават да стискат зъби. Но това по-скоро са наемодатели, които имат комфорта на висока запълняемост на площите в сградите си, да кажем, едни 5-10% не ги притесняват толкова и те не са готови, нали, да свалят наемите. Или пък са такива наемодатели, които в момента започват да развиват своите проекти. Офиси или производствени площи са по-търсените? И колегите продължават да проектират заводи, сервизни центрове на големи международни компании. Така че виждаме, че има търсене и в едната, и в другата посока. Какви са прогнозите ви за пазара на бизнес имоти през 2021 година? Ще бъде доста трудна година. Година, в която всички ще очакваме възстановяване. И пазарът на офис площи, и пазарът на индустриални площи в България до голяма степен зависи от процеси, които са извън България.
студиото ще коментираме темата с Явор Костов, менеджер капиталови пазари в консултантска компания Fortan. Наистина ли стагнацията в офис площите може да доведе до колапс на този сегмент? Добър вечер. В никакъв случай не може да говорим за колапс или срив на цените. По-скоро има корекция на част от... В някои от проекти се забелязва корекция, която от порядка на около 10%. Това се дължи на факта, нали, че голяма част от офис ползвателите не ползват пълноценно офис пространството. И от друга страна има сгради в строеж, които те първо излизат и така предлагат доста гъвки условия на своите потенциални нови наематели. Ако изходим от предишното интервю, очаква се спад на цените. А можем ли да прогнозираме, че от този спад могат да се възползват и спекуланти, които да купуват огромно по количество сгради в очакване на повишаване на цените последствия в едни по-добри икономически времена? Какви са вашите наблюдения? За да има драстично падане на цените, капиталовите цени на големите офис сгради, търговски центрове, хотели или индустриални площи, трябва да има преса от някъде. В момента такава преса няма, защото банките релаксираха значително своите клиенти. Наймателите, мога да кажа, че до голяма степен са изключително коректни, особено в офис проекти. Индустриалните площи в никакъв случай не страдат. Има известни забавения и преструктурения в големите търговски центрове. Но по отношение на офис площите не очакваме драстично спадане на цени нито в найеми, нито в капиталовата стойност на самите активи. По-скоро ще има тенденция да излязат активи, които по принцип не са излизали на пазара, да бъдат обявени на така, по-официално или да има възможност да бъдат закупени активи, които по принцип не са достъпни на пазара. Тоест, ще има повече продукт на пазара, ще има интересен продукт на пазара, което до момента го нямаш. Пример можете ли да дадете? Пример, добра офисна сграда с много висока заетост, която към днешна дата не е била на пазара, до година много вероятно да излезе на пазара за продажба. Тя ще бъде на пазарни нива, няма да, но ще бъде на пазара. Нещо, което обичайно не би се случило. Да разбирам ли, че говорите за тези сгради, които в момента са в процес на строителство и те първа ще... По-скоро говоря за установен продукт, който генерира стабилна доходност и е доказан на пазара. Сградите, които нямат висока заетост, те не биха били интересни нито за инвеститорите, нито биха дали някаква висока добавена стойност и печалба на тяхните инвеститори. Добре, ако всички приемем, че икономиката ще продължи да стагнира, какви са прогнозите за, въобще като цяло за пазара на недвижимите имоти през 2021 година, през вашия поглед? Какво да очаквам? Нека да го разгледим в някои сегменти, защото различните сегменти по различен начин усещат стагнацията. Офис площите, бих казал, че бъдейки частично използвани, те все още се използват от своите наематели. Някои наематели ще се свият обема площи, които ползват, други ще го запазят такъв какъвто е, но ще ползват с по-голяма дистанция служителите вътре. Не всички служители ще се върнат. Така че тук, освен някаква корекция в найма, не очакваме драстични промени в следващите 12 месеца. Търговските площи, в зависимост от мерките, които се вземат, може да се намали потока от хора, които влизат вътре, респективно потреблението в тях да спадне. Така че там може да видим някакво преструктуриране, намаляне на площи, временно затваряне на магазини. Много зависи какви мерки ще вземе всяко конкретно правителство, всяка конкретна община. Вчера видяхме в Пловдив, ограничиха достъпа на хора в търговските магазини. Да, така беше. Хотелите, например, при тях заетостта е изключително ниска в момента. С някои изключения заетостта варира между 20 и 30%. Добре, в този ред на мисли, ако започнат фалити на хотели, фалити на предприятия и тези сгради излязат на пазара, това как ще се отрази въобще на целия сектор? За да излязат на пазара, трябва да... Тук вече зависи какви са стимулите на държавата към сектора. Тоест пак топката е в държавата? Топката е в държавата и топката е и в банките. Тук вървят ръка за ръка. Нали? Ако банките имат прекалено рестриктивни мерки и не дадат възможност да се преструктурират финансирането в тези проекти, собствениците ще бъдат принудени или да ги дадат обратно на банките, или да ги изкарат на продан, или синдик да влезе вътре да продава актива, ако фалира собственика на самия актив. Това е един дълъг процес. Това е един дълъг процес, който ще отнеме минимум 2-3 години.
като ние предвиждаме възстановяване в бранша да стартира в средата на 22-а, може би 23-та година да има така едни добри, една добра заетост в хотелския сегмент. Добре, господин Костов, благодаря ви за този разговор. Ние продължаваме по темата. Европейския съюз е готов да одобри нови фискални мерки в подкрепа на икономиките на държавите от Съюза, ако продължи COVID-кризата. Това заяви председателят на Европейската комисия Валдис Домбровски. Европейската комисия вече удължи веднъж срока за държавната помощ до средата на 2021 година. Президентът на Европейската централна банка Кристин Лагард пък заяви, че банката ще въведе нова процедура за докладването на нарушения в еврозоната. Мярката също е свързана с продължаващата COVID-криза. Дестабилизираните европейски икономики и негативните прогнози на световните анализатори. Очакваме вашите предложения за теми и гости в BusinessBG на Facebook страницата и надявам се да сме ви били полезни с темите и събеседниците си тази вечер. Очаквайте ни следващата седмица по същото време с пожелание да сме здрави и финансово по-стабилни.